Здравейте, приятели! Днес ще изтеглим името на печеливши в играта на София Топ новини. Сега ще видим кой ще е късметлията. Неговото име е Цветанка Петрова. Честито на Цветанка Петрова. Ще изтеглям още двама, които ще бъдат резерви в случай, че Цветанка Петрова не се свържи с нас в 3-дневен срок. Първата резерва се казва Павлина Георгиева, а втората резерва е Ваня Адарска. Честито!